Майката на Делян Пеевски, Ирена Кръстева, Цветомир Найденов и дясната ръка на Васил Бошков, Георги Попов са най-разпознаваемите имена в новия списък, разпространен от Финансовото министерство. Възможно е още 33 фирми и 21 физически лица да бъдат засегнати от санкциите по закона Магнитски, като свързани с вече санкционираните. Любопитното е, че именно Цветомир Найденов е основният свидетел срещу хазартния бос Васил Бошков, който вече попадна под ударите на закона Магнитски. Това, което правим, наистина са извънредни мерки, които просто в този един месец да не се зарази цялата система на държавата и да попадне я банка, я структуроопределящо предприятие на списъка Магнитски. Служебният финансов министър обяви, че посочените в списъка лица са рискови и затова държавните институции трябва да ограничат работата си с тях. За да е много ограничен кръга на лицата, които потенциално биха били заразни, така да се каже, за системата на държавните предприятия. Потърсихме за коментар част от засегнатите. Пред България ОНР Цветомир Найденов обяви, че на този етап ще запази мълчание, но ще предприеме необходимите действия. Бившият ни посланик в Съединените американски щати Елена Поптодорова не е изненадана от разширяването на списъка и коментира, че сега вече се вижда силата и тежестта на санкциите. Това е всъщност истинския ефект на закона. Само от две фигури или три или четири фигури сами по себе си, те не биха могли да пресекат една цяла криминална система на обогатяване за сметка на публичните ресурси. Червеният картон от Вашингтон е предупредителен за бизнесмените у нас, категорична е още Поптодорова. Това е и предупредителен знак за тези, които може да не попаднат в списъците, които обсъждаме с вас, но които във всички случаи са злоупотребявали. Ние ще докажем, че сме приели сериозно предупредителния знак, едва когато започнат разследванията. 14 дни след оповестение от Съединените американски щати черен списък, заместник-председателят на Националното бюро за контрол на специални разузнавателни средства Илко Желязков подаде оставка.